Започнаха тестовете на системата за ранно предупреждение BG Alert, която разпространява съобщения до населението за бедствия и извънредни ситуации през мобилните телефони. Между 12 и 12.30 часа съобщение за опасност бе разпратено до жителите на област Габрово. Очаква се следващата седмица да се проведат серии от тестове и за областите Видим, Враца, Ловеч, Монтана и Плевен. На 29 ноември... Пък е предвиден и национален тест в страната. Припомняме, че сигнализацията включва и звуково предупреждение и вибрация, независимо от това на какъв режим е оставен телефонът ви. Миналата седмица заради човешка грешка и без предупреждение хиляди устройства в цялата страна получиха известие. Този път тестът е планиран.